Здравейте! Ние сме Безрукова и днес ще приготвим нещо, което е много подходящо както за закуска, така и за леко предястие, ако имате голямо количество гости. Ще направим солен кекс. Той изглежда много приятно и изключително вкусен, защото вътре има българско сирене, кшунка и разбира се яйца. Надяваме се рецептата да ви допадне, затова останете с нас и вижте как го правим. Първо слагаме една пълна чайна чаша кисело мляко, една чайна лъжичка сос за хляб, равна чайна лъжичка. Разбъркваме добре содата и млякото и ще видите как върху млякото ще почне да се появяват балончета. То ще шупне от содата, която сложихме в него. Към млякото добавяме една трета чайна чаша олио и 4 яйца. И сега ще разбием добре тази смес. 2 чайни чаши брашно, като ще ги слагаме една по една, защото втората чаша ще я сложим според това доколко е необходимо и какво количество ще е необходимо. Първо добавете това, което сте приготвили като солена част от кекса. Аз ще сложа 100 грама сирене, 50 грама кашкавал нарязан на ситни купчета, само 2 парчета от това сирене чедър. Слагам сиренето чедър само и единствено заради цветовете. Няма никаква друга причина, може да си бъде чисто кашкавал. 100 грама шунка. Всичко е нарязано на купчета. Обърквате добре и сега ще добавим втората част от брашното, като аз според гъстотата преценявам приблизително не пълна чаша. Ще е втората чаша с брашно. Трябва да се получи гъсто кексово тесто. Смесвате всичко добре и сега трябва да приготвим формата, в която ще го изпечем. Формата ще я намажа с меко масло. Около 30-40 грама меко масло отива, за да се намаже добре моята форма за кекс. Мажа с масло, защото така кекс става доста по-вкусен и ще се извади много по-лесно. Другият вариант е, ако не искате да използвате масло в тази рецепта, да намажете формичката с олио и да поръсите с брашно. Моята форма по принцип е с незалепващо покритие, но въпреки всичко аз не рискувам с печивата и винаги намазвам, дори много често. Двойно се застраховам, намазвам и поръсвам с брашно, за да съм сигурна, че ще излезе. И сега изсипваме сместа. Трябва да се постараете да я разпределите съвсем равномерно, защото иначе ще получите крив кекс. Сега го слагам да се пече в предварително загрята фурна на 180 градуса с обдухване, като трябва да се пече докато не излезе суха клечка с зъби от вътре. Моят кекс се изпече за 45 минути и както виждате, аз съм го изравнила съвсем точно, затова е малко от едната страна изкривен. И сега го обръщам в една чиния, докато все още е топъл. Преди да го отрежем и да видим как изглежда вътре, ще трябва да го изчакаме много добре да изстина, за да не стане тиклав. Така изглежда нашият кекс отвътре. Можем да го сервираме с лека салата или с някаква друга гарнитура. Днес приготвихме този невероятно вкусен солен кекс. Буквално изчезна половината от него още докато беше горещ, затова остава само другата половина, която да ви покажем като крайен резултат. Рецептата е много добра, обязателно я повторете и ако ви хареса, не забравяйте да напишете коментари отдолу. Ние сме Безрукова, благодарим ви, че бяхте с нас, довиждане!